Здравейте! Закупил съм се от Lidl две машинки на Parkside. Първата от която е един голям хулиган. Това е акумулаторен винтоверт 20 волтов с литиево-ионна батерия. Не съм работил много с него, значи голямо като обем, като количество работа съм извършил, но на няколко пъти, отскоро го имам. В куфарчето да го покажем. В куфарчето стои така. Ето така стои. Какво представлява винтоверчето? Винтоверта, външният вид е ето това. Значи тук имаше една закачалчица за колан. Ето тук се поставя. Закачалка за колан. Това представлява. Но при работа с нея много често ми се закача по джобовете, по дрехите и по-скоро ми пречи, отколкото да е някаква екстра. Така, горна страна, отпред, така, така. Батерията в момента е заредена, бях го закупил с заредена батерия. Издържаваме много, свърших си цялата работа. Направо да ви кажа, направих се от старото плътното ПДЧ рафтове в мазето. Доста рафтове бяха, доста завивани беше и развивани, защото имаше и грешки. Но издържа батерийката така, както е заредена от производителя. Наскоро я дозаредих. Ето това е батерийката. Въпреки че е свалена, пак можем да проверим до каква степен е заредена. Така. Батерията се слага в зарядното. Значи, това е зарядното. Ето това представлява зарядното. Има зелена лампичка. Има и червена лампичка. Значи, когато батерията е изхабена, при изключено от контакта зарядно устройство, слагаме батерията, включваме в контакта и светва червената лампичка. Това значи, че протича процес на зареждане на батерията. Когато батерията се зареди, зарядното автоматично само се изключва и светва зелената лампичка, което ще рече, че батерията е напълно заредена. След което изключваме от тока, вадим батерията, прибираме си зарядното естествено. Даже можем да проверим. Ага, заредена. Слагаме в винтоверта и можем да работим. Винтоверта има две скорости. Значи, първа скорост е до 400 оборота. Втора скорост е до 1400. Има си подсветка. Значи, автоматично може да се... Има си електронна спирачка. Автоматично можеш от спуска да регулираш оборотите. На степени са, не са плавно, но доста са степените. Така. Патронника за мен е добър. Има 25 степени плюс 25 плюс степен за пробиване. Това е степен за пробиване.
Не ползвам повече от 12-13 степен. Защото винтовият е изключително мощен. Късал ми е винтови и съответно се повреждат шлиците. Аз работя с винтови четворки на 2,5, 3,5, максимум 4. Тоест четворки на 25, 30, 35, максимум 40. Така. Сега да видим малко и характеристики. Пропуснах да кажа, значи казах за закачалчицата, махнал съм и съм завил отново болчето тук, за да не стои като дупка. От другата страна има един бит удължен, той е PZ2. PZ2. Малко трудничко се слага. Ето това е. PZ2. Това е звука при втора скорост, при пробиване. Така. Друго, какво може да се каже за този винтоверт? Казах, много мощен, много издръжлив. Сега ще ви зачита и характеристиките му и сами ще се убедите. Нека все пак да го приберем. Сега нямам условие да правя демонстрации с различни принадлежности към него, какви дупки пробива, какви винтове завива, с каква скорост. Наистина е мощен, ако искате, вярвайте. Така, номиналното напрежение на винтоверт 20 волта, обороти на празен ход първа скорост 400, обороти на празен ход втора скорост максимум 1400. Граница на затягане на патронник максимум 13 мм. Това значи диаметър 13 мм. Свердло може спокойно да се работи с него. Максимален диаметър на пробиване стомана 13 мм, дърво 30 мм. Батерията е литий-ионна с 5 клетки. Номинално напрежение 20 волта, капацитет 2 ампер час, 2000 мА. Капацитета му е 40 Вт часа. Устройството консумира 70 Вт, колкото една кружка. Изхода на устройството е 20 Вт, зарядният ток е 2,3 ампера. Продължителността на зареждане е приблизително 60 минути, като зарядното има и предпазител от 3,15 ампера. Общо взето това е за винтоверта. Ако имате възможност, ако сварите, защото аз го купих тук преди 2 седмици, онзи ден минах край Lidl, имаше много бройки, може би около 20 на бройки. Минах край Lidl, няма ги бройките, имаше един настрани отделен, някой беше му откраднал батерията. Между прочим се свързах и с Lidl, дадоха ми телефона на оторизирания сервис Бушона в София, говорих и с тях. В момента количество, питах за допълнителна батерия, исках да се взема още една. Количества в момента са изчерпани. Хората бяха любезни да ми поискат номера за връзка, когато пристигнат батериите да ми се обадят. Попитах и за цената. Батерията е 35 лева. Това е една четвърт от стойността на винтоверта, който го взех за 119 лева и 90 стотинки, т.е. за 120 лева. С транспортните разходи максимум 40-42 лева може да ми излезе. Работят с секунд, между другото, ако не го знаете това. Така, другата машинка от Lidl. Това е... Рекламират го за винтоверт. Носи жива акумулаторна отвертка. Между другото, на самата отвертка се пише, че акумулаторна отвертка. Не знам дали ще се види. На няколко езика го пише.
Но иначе го рекламират като винтоверче. Същата работа, две посоки на въртение. Също си има подсветка. Освен подсветката, долу си има и фенер за тъмните части. Отгоре на самото уредче си има индикация, светла индикация за заредеността на батерията. Зарежда се около 3 часа. С градена батерийка си. Има 6 степени. Мисля, че четох в ръководството 4 Нм ли беше, нещо такова беше. Но слабичко е, много е слабо. Патронника, забравих как се каже, там ключов патрон ли как е, шестостенене. Издърпва се ето това. Слага се на крайника и се пуска. Между другото, това се върти свободно и спокойно може, ако има някъде, да придържате, да натискате, да не ви се изметне. Ето, спокойно се върти. Да, назъбено е, за да не ви се плъзга. Спокойно може да се развивате. Значи с това нещо съм развивал болчетата. Когато ремонтирам, да кажем, готварска печка, духалката съм ремонтирал, радиатор, че съм ремонтирал, бойлер и така нататък. За болченца става. Но в никакъв случай не може да се ползва като винтоверт. Освен всичко друго, като всяка акумулаторна отвертка, тя може да стои и права. Ето това е. Не като пистолет, права. Ако искаме, като пистолет може. Така. След като приключих работа, значи не е кой знае колко работа съм свършил, но доста работа посвърших с тази отвертчица. Както си беше заредена от Lidl, не съм я зареждал. Аз съм я купил лятото. Често си я ползвам. Нали ви казвам само за болчета. Въобще не я натоварвам. Забравих да кажа, тя е 3,6 волта е. Зарежда се около 3 часа. Означението е PSSA 3,6 C3. Това е отвертчицата. Между другото, има се доста накрайници. А тези накрайници, честно да се кажа, аз ги ползвам не с отвертката, а с винтоверт. Най-различни профилчета на крайници има тук за най-различни видове винтове. Общо взето, това са инструментите. Значи казвам ви, от тук нататък ставам фен на Parkside, на тази марка. Даже някой беше се изказал някъде, че марката е по чапката на Bosch. Това е по-нисък клас на Bosch. Също като да кажем Green Tools е по-нисък клас на Raider. Но не зная дали това е истина. Това е всичко от мен. Желая всичко най-хубаво.